Канти, Канти. Какво мислиш за управлението на Бойко Борисов? Какво да мислим за сега? Много добре върви, ама малко криза. Малко криза. Малко криза. Ама пак оттам от тук, скараме си хляба. Няма работа, става чупена ръка. Не мога да бачка. Аз имам професия. Строителна боиджия. А какво мислиш за чалгата? Чалгата супер едно. Слушаш ли чалга? Да. Харесва те. Много ми харесва чалга. Слуша ли новата песен на Софи Маринова? Да. От Евровизия, дето представя. Да. Събира пари са за обоето. Да те питаме, какво мислиш, нали, че София Маринова ще напредстава? Какво мислиш за това? Много хубав глас има София Маринова. Добре пее. Много хубаво пее.